Здравейте, приятели! Нека ви припомня какво се случи до тук. Кацнахме в Ню Йорк и го разгледахме. Имахме неочакван престой на летище Детройт, а после отидохме до Сиатъл и околностите му. Прекарахме вечер в Сан Франциско и се спуснахме през Силициевата долина до Санта Крус. От Санта Крус минахме през 17 Mile Drive до Монтерей, а оттам влязохме навътре в континента чак до Сиера Невада и гигантските секвои. Оттам се върнахме обратно до морския бряг и пренощувахме в Санта Барбара. Посетихме Лос Анджелис и Холивуд за ден, а днес продължаваме към Сан Диего. Време за нови места да се посетят. Във всеки град и във всеки кът Симеон ще покаже света. Време е за път, време за път, време за нови места да се посетят. Време е за път, време е за път, колко голям и шарен е светът. Във всеки град и във всеки кът Симеон ще покаже колко голям и шарен е светът. Новият ден започваме с вкусен брънч в Денис, популярна американска верига. Всички сервитьори бяха мексиканци и честно казано тук май е по-лесно да се оправиш на испански, отколкото на английски. След като хапнахме, се качихме на трамвай до центъра на Сан Диего. Между другото, само за 15 минути същия този трамвай, но в обратната посока стига до мексиканската граница. Слизаме на гара Санта Фе в центъра на града. Историческа сграда от 1915 година в испански стил. Наоколо има модерни небостъргачи. Първо впечатление от Сан Диего. Изглежда доста европейско. Сан Диего е с население около 1,5 милиона жители, но ако добавим околните градчета и села, стават над 3 милиона души. Както споменах, намира се точно до границата с Мексико на брега на Тихия океан. Градът има над 80 км плажна ивица. Времето тук е слънчево почти през цялата година. Калифорнийското студено течение охлажда въздуха и прави времето супер приятно. Така че тук няма нито истинска зима, нито убийствени жеги. Освен това, в Сан Диего е една от най-важните бази на военноморския флот на САЩ и НАТО. Военни кораби, самолетоносачи и модерни изтребители са част от ежедневието на града. Всичко това ми е супер интересно и затова се отправяме директно към самолетоносача музей USS Midway. Намирам се пред самолетоносач и тук е сниман Top Gun, части от филма, като сега ще го разгледам. Това е един от най-дълго служилите американски самолетоносачи. Бил е в бойна готовност 47 години. Днес е превърнат в огромен плаващ музей, в който можеш да се разходиш и да разглеждаш навсякъде. Погледнете колко е голям един самолетоносач. Корабът е кръстен на битката при Мидуей, една от най-важните битки във Втората световна война в Тихия океан. Интересното е, че самият USS Midway закъснява за войната. Построяват го за 17 месеца, но го пускат в служба точно 8 дни след края на войната. Уж кораб направен за голям екшън, а пък филмът вече приключил. Въпреки това, Midway бързо се превръща в легенда. Години наред е най-големият самолетоносач в света и първият толкова грамадански кораб, че изобщо не може да мине през Панамския канал. Направо цял плаващ град, дълъг почти 300 метра, широк колкото футболно игрище и върху него кацат и излитат самолети, като в компютърна игра. Този кораб може да събере 4500 души екипаж,
като средната им възраст е 19. Представете си, от 15 годишни може би има някакви. Млади момчета ги пускат на война. Участвал е 50 години този кораб в войни, като е участвал в 3 войни. Студената война, Виетнамската война и Корейската война. Този кораб може да събере общо 100 самолета. Ето така изглеждал един пилот по времето на войните. След войната Мидуей участва в много експерименти. За първи път пробват да изстрелят големи ракети от движещ се кораб, както и новите идеи за наклонена палуба. Тези експерименти са променили начина, по който изглеждат всички самолетоносачи след това. После идва Студената война и Мидуей вече е навсякъде по света. Участва в учения на НАТО, показва сила, за да не избухне нов голям конфликт. Това е онзи период, в който корабът буквално е плаващо предупреждение. По-добре не се закачайте с нас. Хангар декът, където се държат самолетите, понякога се превръщал в огромна зала за празненства, филми, церемонии, че даже и арена за бой. Когато се разхождаш из кораба, усещането е странно. Историята е буквално под краката ти, а самолетното гориво още се усеща във въздуха. Вътре можеш да видиш всичко. Има над 2000 помещения, разпределени на 18 дека с тесни коридори, стълби нагоре и надолу и завои, в които е много лесно да се изгубиш, ако не знаеш къде отиваш. За повечето моряци това е бил втория и дом. Първо минаваме през спалните помещения. Леглата са метални койки, подредени на 3 етажа една на друга, с толкова малко място, че ако се надигнеш рязко, директно си удръж главата. Всеки моряк е имал малък шкаф или чекмедже, където да побере целия си живот. Дрехи, снимки от вкъщи, някоя книжка или комикс. Стигаме до ресторанта на кораба. Тук всеки ден са приготвили около 13 000 ястия за екипажа. Това означава 1000 хляба на ден, към 5000 кг зеленчуци, 4500 кг месо и 10500 чаши кафе дневно. А 19 тона паране всяка седмица как ви звучи? Офицерите са имали малко по-луксозни помещения. Хапвали са на отделни маси, имали са по-хубава храна, повече пространство, понякога дори истински порцелани покривки. Тук е имало бар, тук е имало абсолютно всичко, което един мъж му трябва. Корабът има браснарница, параклис, пощенски офис, шивашко ателие, библиотека и дори малък затвор. Слизаме още по-надолу в сърцето на кораба, машинното отделение. 12 огромни котела, 320 км тръби, над 2000 електромотора и мощност от над 212 000 конски сили, които въртят 4 гигантски винта. Тук е било страшна жега и шум, а хората, които са работили на практика, не са виждали океана. А сега нека ви разкажа и за самолетите на палубата. Тук има десетки летателни машини, от битови самолети от Втората световна война, през реактивни зверове от Корея и Виетнам, до учебни и подводни ловци от Студената война. Това е хеликоптер линейка и примерно ако има някой, който е ранен през войната, го взимат след това. Вижте, този хеликоптер е бил малък, но за сметка на това е събирал много. Примерно, вижте, перките могат да му се сгъват. Вътре може да събере 6 човека и ако още малко се набутат 7. Има хеликоптери за спасителни операции, за борба с подводници, за транспорт на войници и за огнева поддръжка. А този хеликоптер има снаряди. Самолетите са наредени плътно един до друг и всеки разказва различна част от историята на кораба и на военноморската авиация. Това, например, е Т-2 Бъкай, учебен тренировачен реактивен самолет. А това е торпедоносеца Avenger на едно 20 годишно момче, което кръстил самолета на любимата си.
В крайна сметка, Барбара му става съпруга за повече от 70 години. И да, това е самолетът на Джордж Хърбърт Уолкър Буш, 41-ият президент на САЩ. През 1992, след 47 години служба и хиляди интересни истории, Мидуей е пенсиониран. Вместо да го нарежат за скрап, решават да му дадат втори живот и през 2004 го влачат до Сан Диего, където го превръщат в музей. От тогава насам милиони хора са минали по палбата му – ученици, ветерани, туристи, геймъри и такива като мен, които обичат история, самолети и големи железа. Ако сте в Сан Диего, наистина много ми хареса този самолетен летач, така че наистина ви препоръчвам да го посетите. Ако обичате такива неща като самолети или кораби, особено военни. Но да, препоръчвам ви да отидете, ако ви е интересно. Точно до самолетоносача USS Midway стои статуя на моряк, който сграбчва и целува медицинска сестра. Сцена, която за много хора символизира огромното облегчение и спонтанната радост от края на войната. Подобни статуи има и на други места по света. До статуята пък е цял ансамбъл от бронзови фигури, посветен на комика Боб Хоуп, който десетилетия е носил смях и надежда на войниците по фронтовете по време на война. Продължаваме към центъра на града. В Сан Диего е доста горещо, така че реших да се разходя. Взех си отново малък самолет в Сан Диего. Да, хора, това е small size. Минаваме през квартала на газовите лампи, най-цветният квартал на Сан Диего. С годините се е получил интересен микс. Викториански къщи и театри, модерни небостъргачи и над 100 ресторанта, барове и магазини. Това тук е улицата на газовите лампи. Една от най-известните сгради е Balboa Theatre, отворил още през 1924 година. Продължаваме по улиците с палми и лампи и стигаме до Малката Италия. А това тук е квартала Малката Италия. Кварталът е пълен с ресторанчета, пицарии и джелато, точно като в Италия. Може би е впечатляващо за американците, но за нас е просто една европейска улица насред Сан Диего. И така завърши този прекрасен ден. На следващия ден се отправихме към Mission Bay за нещо отдавна планирано. In 600 meters, turn right on SeaWorld entrance. Вече съм пред SeaWorld и съм много развълнуван, защото сега имам рожден ден. И така, честит ми рожден ден! Този парк е първият SeaWorld в света, отворен още през 1964 година. Тогава е бил съвсем малък, само няколко басейна с делфини и морски лъвове и един ресторант. Днес вече е огромен, около 189 акра, т.е. над 100 футболни игрища площ с аквариуми, люлки, басейни, атракции и всякакви други забавления. Всяка година тук идват около 3,5 милиона души, което го прави един от най-посещаваните такива паркове в света.
Но най-якото е, че SeaWorld не е само за забавление. Това е и океанариум, и болница за морски животни. Тук спасяват и лекуват ранени тюлени, ксенурки, делфини и птици. А когато се оправят, ги пускат обратно в океана. До парка има и изследователски институт, където учени изучават океана и неговите обитатели. Хора, пипнах скат още с влизането. Чувството е супер странно. Все едно пипаш жива мокра гума, кожите им са хладни, гладки и леко слузести. Усещането е невероятно. А сега отиваме при най-известните звезди на SeaWorld. Косатките, или както ги наричат тук, орки. Тези черно-бели гиганти живеят в солената вода на океана, плуват по стотици километри на ден и са върховните хищници в морето. Тук в Сан Диего от 60-те години насам ги показват в легендарните представления. Орките правят високи скокове и накрая пляскат с опашка толкова силно, че целите първи редове стават мокри от супер солената вода. И познайте кой е седнал на първите редове. Важно е да пазите апарати и телефони, че солта не прощава на техниката. Дресировката на косатки крие доста трудности. Те са хищни, умни и чувствителни животни. Много са сладки, но всъщност са добре организиран екип от убийци. През годините има инциденти с треньори, а след филма Blackfish много хора започват да се питат на каква цена се случва този спектакъл. Заради това от 2016 година SeaWorld спира да развъжда нови орки и постепенно сменя шоуто с много силен образователен елемент. И тук идва най-странното чувство. Аз имам уникален шанс да гледам тези косатки на живо в такова шоу, но моите деца почти сигурно няма да го имат. Защото когато тези косатки остареят и се отидат, нови дресирани орки в SeaWorld няма да има. И това е за добро. Мястото на тези животни е на свобода в океана. Другото супер готино шоу беше с морските лъвове. Те са шумни, любопитни и вечно гладни за риба. Треньорите им също са супер забавни. А сега обърнете внимание колко са тъмни морските лъвове, когато са мокри. На слънце изглеждат почти черни, но когато изсъхне и се напече, козната им става светло-кафява, дори бежова. Вижте! Това са същите морски лъвове, но вече в режим пълен айляк. Те прекарват огромна част от деня в сън и мързеливо излежаване на слънце. В природата така пестят енергия за плуване и лов. А тук са в пълна безопасност. Хранят ги постоянно с рибки и виждате резултата. Огромни сладки сгушени паспаланковци върху камъните.
Делфинското шоу е съвсем различно, защото делфините са супер умни, миролюбиви и акробатични. За тях това е истинско забавление. Треньорите само дават жестове и кратки сигнали, а делфините скачат високо, плуват в синхрон и махат с опашка, сякаш сами са си измислили хореографията, особено когато има рибки за награда накрая. В SeaWorld, Сан Диего, има десетки люлки и влакчета, които са изключително забавни, но ние се посветихме на животните. Видяхме костенурки, медузи и дори ято каращи се фламингота. Едно от най-готините неща обаче беше частта на парка, наречена Дивата Арктика. Влизаш вътре и сякаш си на Южния полюс. Студ, ледени стени и пингвини с техните смешни походки. Моите любимци обаче са пъфиите, или както ги наричат в България, морски папагали с огромни оранжеви клюнове и любопитни очи. Супер са сладки! Това са го направили като истински айсберг. Може би най-интересното животно в целия парк обаче беше белугата. Не са останали много места по света, където можеш да я видиш на живо. Белугата не е риба, а малък кит. Около 4-5 метра дължина и тегло до тон и половина. Бебетата се раждат сиви, но когато пораснат стават почти чисто бели. Белугите могат да издават десетки различни звуци. Подсвирквания, щракания, писукания, дори нещо като мялкане. Кожата ѝ е много дебела, а под нея има още по-дебел слой мазнина, който ги пази в ледната вода. Могат да задържат дъха си до около 15-20 минути и да се гмуркат до над 500 метра дълбочина. Нямат гръбна перка и така е по-лесно да плуват под плаващия лед без да се ударят. В природата най-често ядат риба, калмари и ракообразни. Най-якото е, че белугите са много социални. Живеят на групи, играят си, гонят се и дори си помагат, когато някой се нарани. И още нещо интересно. За разлика от повечето китове, белугата има подвижна шия и може да си върти главата както нагоре-надолу, така и наляво-надясно. Все едно те гледа и ти се усмихва. Bye, guys! В края на деня реших да направя нещо абсолютно лудо. Да се пусна на императорът. Най-високото влакче в целия SeaWorld. Чувството
е супер странно. Вдигат ни бавно нагоре, слънцето залязва над Сан Диего, океанът свети в златно, а аз си мисля: браво, днес станах голям и сега ще умра на същата дата, на която съм родена, някакво влакче с име на пингвин, брат. Всичко това стана за секунди и накрая си казвам: оживя, Симеоне! На изхода погалих една бейби акула. След свободните акули, сред които плувах в Малдивите, тази си е направо сладка. За разлика от скатовете, кожата им е по-скоро като шкурка. Груба и твърда, защото е покрита с микроскопични зъбчета, които им помагат да плуват по-бързо. И за финал, DJ Party, с което казвам чао на SeaWorld, на Сан Диего и на това видео. Сан Диего ми показа, че смелостта има много лица. На войниците по корабите, на хората, които тренират косатки и дори на един 12 годишен рожденик, който се спусна по скоростно влакче. Както казват, смелият не е този без страх, а този, който прави още една крачка напред, въпреки страха. Така че и вие смело ударете по един лайк, абонирайте се за канала и очаквайте още от Америка съвсем скоро. До нови срещи!